Има различни групи, доста апокалиптични цифри се споменават, не може да ги потвърдим в момента, но много активно наблюдаваме и действаме и по дипломатически път, установяваме. Външно министерство се включи, имаме контакти с колегите ни в Турция. От наша страна също имаме предложение за съвместник и очакваме отговора на турската страна. Така че гранично можеше да се очаква това динамизиране. Трудно може да се изчисли и да кажем точно каква интензивност ще има, колко хора ще бъдат. Затова пък нали, действаме, аз и друг съм го казала, правиме такава организация, че да имаме една степен по-висока на готовност.